Здравейте хора, аз съм Пича Дона 910 и днес ще играя Subway Surf, защото без това няма какво правя. Така, в предишния клип показах как да си бъгнем парите на Subway Surf и сега ще се забавлявам с бъгнатите пари. Така, пускам си скейтборд. Имам доста, както виждате. Апгрейднал съм си апгрейднал съм си тези за повече време да ми е джетпака и тия. Ето това, тук долу съм. И така играем си. Това е всичко 6. Това не беше предвидено. Ето парички. Много. Така, тук, ето. Това е на макс. Тук тези си купим до и 50 и едно. 51, тук до 76 и 7 и 8 и плей. Цъгаме си и това е. Какво да правим? И ако може, сега е времето да кажа, ако може да се абонирате за мен и да драснете някой коментар и ако може да харесате клипа. Не е кой знае какво, но това е. Нищо не ви пречи да се абонирате или пък да напишете някой коментар, но вие се решавате. И да знам какво кажа. Също така, ако може в коментарите да напишете дали да снимам на Майнкрафт, защото я имам. И да знам, ако искате ще снимам на Майнкрафт оцеляване или пък може би в някой сървър, защото играя там в един сървър, но да знам, не съм се развил много хубаво. И това, и ако искате, или на него ще снимам, или ще снимам на оцеляване, ще почна оцеляване. Това е. Сега се цъкаме. Не. Добре. Хайде да умра. Искам да умра по-бързо. Не. О, супер. Искам да умра пък не. Аре, умирай. Ще играя с някой друг играч, той е дезъл. Чакай да видим как се правиш. Не. Как се правеше с друг играч да играе? Ето. Тук стоя ли? Всички ги съм купил, само тия, де трябва да се събират някакви. Да я знам. А стоя. Той е готин. Здрасти. И цъкаме си и си цъкаме това. Тук. О, не, тук. Да, супер.
Рекорд 8520. Много бе. Чегувам се. Малко е. И не знам какво говоря. Просто да. О, без да искам това беше. Без да искам. Готини пич това. С куфърче, всичко 6. И дано не мога сега, този път като съм. Щеш да кажа да се подобри рекорда, но както и да е, не можах. Ще пробвам този път. Дано да успея. Не че от значение много, но неограничен брой скейтборди. Колкото искам, пускам, после се купувам. Много пари има. Без това няма какво да ги правя. И така. О, да. О, не, трябваше да си пусна скейтборд. Май няма да стане да си подобря рекорда. И ако някой знае, да ми каже, да напише в коментарите защо нямам тази опция за да си купувам мисии. Пример тук да си купувам мисиите и тук максимум май по 30, тук да се взима да ми е по 30, така много лесно ще събирам точки, но не знам защо го няма. Имах преди, но си преинсталирах компютъра и сега като си я свалих и не знам защо няма. Ако някой знае защо, моля да напише в коментарите. За малко. Решен съм да се подобря рекорда от 8520 точки, но ще е трудно, защото той май има начини да си бъгнеш ето рекорда, но мисля, че няма смисъл от това, защото те я знам. Що. Не, смисъл няма смисъл. Това е. Да. Колко добро подобряване на рекорда. И последен път, ако успея, окей, ако не, пак окей. Няма друго какво говоря. Пак повтарям, ако искате да снимам на Майнкрафт, ако може да се абонирате за мен, да харесате клипа и да драсте няколко коментарче. И това е. Друго няма какво кажа. Повтарям това 1000 пъти, но да, това е.
И това ще го вземем. Да. Охо, забравих. Аре, не мога да взема нито една паричка. Стотинка. Не знам. И доста гадно свърши ми скейтборда, но ще се взема нов, разбира се. Имам 1068. Сега ако успея да си взема, ще стане 67 ето. Така. Вече доста бързо взе да се движат влаковете. Не! Много гадно. Да. О, за малко. За какво го направих това? Да. Тук ще имам възможност вече да се взема един на спокойствие. 4600 точки и продължаваме. И сега това ще ми помогне за още. И още. Не се нужда от пари, бе. Просто метри. О, доста бързо. Да. Много ясно, че стане така. Това се знаеше. Мисля, че съм близо до подобряване на рекорда. Охо, това беше много близо. О, гадост. Ще умра. Тук в този... не умрях тук. Ще си подобри рекордът, според мен. И ще е много добре. Не, че има някакъв смисъл, да е. За клипа. Да. Така. Мисля, че вече подобрих рекорда ми. О, това беше близо. Пускай. Добре. Гле. Стига. Бахти тъпто. О, това беше късмет. Това не е. И да се надявам, че няма да дойде влак из моята страна. И не дойде. Супер. И дойде. Хайде. Леле, колко пари. Доста добре. Сега тук. О, супер. Това беше много готино. Тук скачаме. Доста голям рекорд направих. Доста. Колко да е доста? Доста. Вече мисля, че наближа... Жалко. Колко? 14 383. И това беше хора. Надявам се да ви харесало и до скоро.